Гледай, за къде ги служи тези работи? Къде си го дръпнал, бе? Добре, че ти изкараха мотора, ти изкараха, бе, църву! Не можеш да караш! Мотора му, водица! Не мисли, че това тази райца, уя ми носи! Изпил си я! Няма, воде вода! Няма, бе! Това бензин, бе, не знае съм 5 литра. Вземи от моята. Горе няма ли къде да наде? Има. Не, вземи от моята. Няколко километра горе. Не, може да бързам. Там на заводчето, бе. На беседката. Да. Не, беседка имаше ни пънчета. Не караш. Що? Няма къде скачи. Да пуснем додолу и да скачим. Спусни се, не ще чакам. Спусни се, пак се спусни, нали? Спусни се, пак ще те изчакам. Ние не можем. Аз знам, че мога, ама искам да се гледам тебе. Аз съм кут, бе. Нямаш проблем. Аз съм кут. Макиен с тя. Чакай, спри. Гледай го, как се започва. Гледай как се започва, го боли ученците. Да, господа форумджи, това е шефа на форума, дето ви три обявите. И ако знаете кого да биете, не го биете. Аз във форума не хода. Всички са ми фенове. Ме ме знаят навсекъде. Той не го знае, той не си чука във форума. Ти имаш ли? Мен да бият, па на него му го набият. Не мога да го бият, па на него му да го бият. Ще триш ти на хората обявите. На какъв се правиш ти, бе? Намаря си. Хайде. Много бързо се съгласяваш. Еми тогава какво искаш? Да, те бъдна. Ей, Гошо, ще дойде Иванчо кабелния, ще ти каже. О, кабеларката ще го приби, ще го отдуши. Айде, ти да караме, айде да караме. Забравих му тъпия ника, ма. Марабей!